Глината в ръцете на твореца е разковничето в изработването на човешките фигури в реален мащаб, каза в интервю за БТА скулпторът Борис Борисов, автор на 65 пластични образа, пресъздаващи живота, културата, битките и славата на средновековна България. Направата е, може би, не толкова до материала, колкото до самата работа в глина. Когато всичко това е минало първо през глина, през моделиране, и когато човек моделира, се стреми да улови психологията, състоянията на хората в дадения момент. И по този начин се получава едно оживяване на фигурите. Сред оживелите сцени са битката при Клокотница от 1230 година, атмосферата на средновековния пазар, прощаването на патриарх Евтимий с народа, отбраната на столичния Търновград, Йоан Кокозел и православните песнопения. Коя беше най-сложната фигура, която правихте от този период на българската история? А може би цар Иван Александър, защото трябваше да се усети цялата му царственост, а самата му стойка, тъй като исках по някакъв начин да отзвучи от четвероевангелието, което е зад него, а той е в протоколна стойка, и това е едно от трудните неща, защото, при, както виждате тук, при динамични фигури, в дадени състояния по-лесно се отдава, може би, да се оживят, докато при една протоколна стойка застанал така, доста по-сложно. Борис Борисов е автор на множество емблематични паметници у нас и по света. Но за него и екипът му цялостното пресъздаване на българското средновековие и на славата на столичния Търновград с различните личности и аспекти е било истинско предизвикателство.